Трябва ли да ви впечатляваме с небостъргачи или с големи заседания и да използваме думи като модерен и традиционен в едно изречение? Когато за нас няма значение къде е работното ви място и как подреждате приоритетите си. Ще ви подкрепяме независимо от всичко и обещаваме да не използваме думи като модерен и традиционен в едно и също изречение, въпреки че току-що го направихме. Банка Пиреус. Искрено ваши.